Приятели, аз съм Чуби и днес пак сте с мен. Може да лагва малко, защото има проблеми с компа. Така, бе влязъл да се наям, защото нямаш какво правя, айрон се изпекал. Нямаш какво правя и влезох малко да видя какво става тук. И така, значи ще събира малко дърво. И снимам с Texture Pack, както виждате. Сека и Texture Pack. Секали. Ще напиша в описанието как се казва. И заради него може малко да лагва, сигурно. Но ще видя как ще е. На мен поне не ми лагва. Така. Ще се радвам да пишете какво не ви харесва в моите клипове и какво ви харесва. Сега мисля отвънка си направя по-яка фермичката, по-голяма. Ами, че това дърво ще ми стигне. Не дано ми стигне, бе. Сега ще го обработя. Доста дърво. Мисля да си удължа малко фермичката. Тук ще има някаква къщичка. Ще измисля как ще е. Мислих да направя така. Така, опа. Ето това. И тук по-нагоре да ми е това. Значи как е така. И да има някакси стълбички. И тук да е втори етаж. Да, ще го направя. Както виждате, има много хора в сервера. Това е много добре, защото е много хубав сервера. На мен лично много ми харесва. Така е, там ще широка къщурката. Вторият етаж малко ще е по-голям. Така мисля, че ще е. Не мисля, че ще е по-голям. Така. Както виждате, сервера е много годен. Дано гледате моите епизоди и да са ви интересни. Ще се радвам много, ако са ви интересни епизодите. Другия клип мисля да снимам пак с този Texture Pack или с Obicraft Texture Pack. Както пожелаете вие. Така. Както виждате, разширих къщата. Вижте колко е много широка. Доста е широка тази къща. Ето и другият. Всичко ще е в наредени, такива редени камени cobblestone. Така.
щупи ми се. Щупи ми се лопатката и затова ще ходя се правя навън. Готвим стана, но ми харесва. Лично на мен си ми харесва. Тук ще е малко по-голям палаче. Ще ми трябва стак. Просто... Така ето, осветлявам да мога да виждате, при на мен да ми е по-светло. И пак казвам, който иска да снима с мене, да пише на скайпа ми. Под всеки видеоклип ще има скайпът ми. Така, точно по... Няма, ето ще е така. Така. И пак казвам, ако за предпочитане е да се абонирате, да ми виждате, да гледате клиповете ми, ще са доста интересни, ще ви харесват според мен. Така, както виждате, тази стая е малко по-дългичка и ще трябва горе да скачам. Да, този епизод ще е предимно да се оправям къщата. Да ми е по-красива. Може да си кажете, че още трети епизод ще се оправям къщата, ама не обичам да ми е гадна къщата. Това ще се оправя. Така. Мисля, че ще стане хубава къщата. Тя още от сега няма да е толкова хубава, но с епизодите ще става по-хубава и по-хубава. Прави повече епизоди. Хубаво, поне на мен много ми харесва как става къщата с този кабелстон.
О, фук. Да, все пак благодаря на зомбито, че ми даде гнила плът. Но ще си направя крафтинг тейбъл и една вратичка. Да, ето. Да, ето готова ми е горе къщичката. О, фак. Той ще поправя и долната стая, къщичката. Така, ето. Така. Пъдът ще ми е от такъв камък. Изпечен камък. Къмичета на хубаво. Цето, ако направя дърво, не, ще е много гадно. Мисля... Така да е дърво. Така. Чудих се какво липсва, но той е било. Този хлам ще го сбутам като целият. Защото не ми харесва как е. И това мисля да помахна. Ето така. Не, много подържа надолу. И виждате, лагна много гадно сървъра. Да, точно ми стигна. Идва някой тук. Това фък. Умри парче. Вижте лага на сървъра. И затова... Да, ето убил съм го. Малко фермичката порасна. Този чест се е видяло, че ще за... За просто такава основа. Тези отгоре ще си е хубавите неща. И вече ми писна и ще си направя как лагва не от мен от сървъра. Ще си направя едни желязни неща.
защото ми писна да си правя само каменни. Да се чупят. И на кирка. Така, ето направих си. Трябва да ми остана. Но поне ще си имам хубави сордове, така че се заслужава. Вижте колко по-бързо се копае и колко удобно. Така, това го бутна. Така, виждате колко по-красиво. Не, фък. Пак е гадно. Аз си какво да направя. Така. Тук ще чупя. И така. И така трябва да е по-красиво. Да е по-добре така. Виждате горе не етаж. Още бутнем. Да, виждате там. Оф. Тук ще го изравним. И ще направим много по-яко. Много яки стълбички ще направим. Съжалявам, че... Ау, фък! Само лава много гадно. Мисля, че ще има рестарт на сервера след миничко. Няма как да се кача отгоре и затова. Ще направя ни... Ще правя стълби. Тези стълби ще ми стигнат. Сега мисля да ми е... Как да са... Така ще е грозно. Така. Ще направим така. Тук ми е градинката. Малко гадно става. Също. Сетих се какво да направя. За да ги направя. Ще стане много готино. Така, да се ползвате. Си го ставям. И ще ми трябва това. И ще го берем. Така. Айде. Ето готово. Стъпките. Що зомбито нуждае се от храна.
Добре, искам да го убия. Това ще удължа малко. Трябва да е. Ще удължа градината. И както виждате, нямам семена, но за това, това ще оставя този cobblestone. Не трябва. Така. Gold няма да направя. С това ще си направя един армор. Правя така. А не. Ето виждате, с този голд направих един нагрудник. И вече е ден. Ще ни стане ли прекрасно? Тук се качваме. Да почне да лагва малко. Поне не ми лагва малко. Но ще лагва повече. Да оставам привет на вратите. Така, ето виждате колко готин, колко хубаво става моята къщичка, колко хубаво става. Това сам тук. Сам тук. Мисля, че става прекрасно. И да влезем на спаун. И мисля да отида да видя какво става. Спаун. Сега ще видим Сега ще видим какво става тук. Толкова фрейтимс. Нищо няма. А не има тук нещо. Ще видя храна. Ако има. Сега отивам само в Items да видя дали да видя какво ще дадат, но питам вас дали искате да идвам за Free Items или не. Питах за храна, защото виждате, че ще умра за малко.
Да, ето той държи бисквитки, но... Да, ето Гоши ще ми даде. Дано ми даде понеде. Вижте как се бутат. Фук. Хайде дай ми бързо да бутне. Да вижте. О, фук! Омага! Вземи храната, която ми беше дал този Гоши. Ау! Мамка ти дейба. Малко ги сплаших. Вземи ги да бъде, иначе... Виждате... Виждате как ми ги взеха. Но ще видя да намеря. Майка ти деба, как ми ги взе. Роли. Така. Хайде дайте бе. Вижте, той сега ще ми ги върне. Аз ще пробвам да ги отнеса. Вижте, той гори. Но не умира. Някакъв ред дърво. И пак не го взех. Това е 2 дърво. Нищо повече. Айде бе, хвърли ги. Хвърли, ако ги хвърли. Той каза на мен да ги даде и му каза дай му ги, мършо. Много вече изнервен. Вижте как дойдох. Спавам. Отидах на спауна. Гоши, айде, моля те. Да, в Николета са. Николет спасва. Да, питам за храна, защото вижте колко малко ям. Да вижте как ме унижавам. Дето мерси за картофите. Ау, спаси ме човечето. Ох.
Както виждате, даде ми 7 картофа. Това е много добронамерено. Да, ще ме даде още. И аз му се отблагодарих за което, защото много малко хора в сервера могат да ти подарят и така. Затова отивам в холма. Алфък. Ето. Холм сме. Да доправя холма ни. Така. Еде, майка ти деба. Доста забива сървъра. Затова не мога да се извинявам за това, а трябва да се извинят хостерите на сървъра. Да, трябва да спавам, за да ми даде още храна. Виждате, има доста хубави итеми. Нищо, че не е юзър, но е доста богат. Махайте се, войнарите. Той иска да избяга на некъде, за да ги хвърли. Да, тук не са дошли. Хайде бе, нямам цял ден. Цял ден. Не, фък! Да, как сме го крадили. Майка ви дева, ще умра заради тях. Няма да мога да оцелея. Да, ето за ги. Да, ето виждате колко на години ми даде. И това е много от значение за мене. Много му благодаря. Тук още малко трябва да речем. И това, че много му благодаря, че ми подари толкова храна. С тази храна мога да си изхранвам цели няколко епизода и мисля да го поканя да снима с мене, защото виждам, че е добронамерен. Не е като някой. Но не знам дали ще иска. Трябва да има още на стълба. Така. Да, точно преди. Стигнаха ми. Така ще направя 2 честа и една печка. И ще свършва епизода. Защото доста дългичък стана. Така. Трябва да поскачам. Вижте, това още не съм го поправил. Така. И ми трябваше каблстоун, но пак не взех. Вече взех, както виждате. И така. Ето печка.
На табелка само да направя. Така. Оставям тези неща. Сложих табелка. Стартвам. И мисля да свършва епизода. Да, ето оправихме много готина къщата. Там ще го оправим. Довиждане до другия път.